стряскащи заглавия в световните медии през последните дни. Предупреждение: смъртоносният коронавирус е по-опасен от тероризма. 60% от човечеството могат да бъдат засегнати от него. Далече от желанието да сме сензационни или да всяваме паника, затова за експертен разговор в студиото поканихме един от видните експерти в областта, вирусологът академик Ангел Гълбов, дългогодишен директор, деятел на Института по микробиология към Българската академия на науките. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Академик Гълбов, да започнем с това. За месец над 45 000 заразени, близо 1200 починали от този непознат до сега смъртоносен вирус. Цитираните от мен заглавия в медиите са стряскащи. Доколко вие се съгласни с тях? Да успокоим хората. 50 хиляди, казахте. 45-50, в момента данните варират. 50 хиляди заразени. Заразени, да. Заразени. Ами това е за много кратко време се развива. Това е неприятното. Въпреки че смъртността е по-ниска от тази на тежки остро-респираторен синдром, клиничните картини си приличат. Вируса намира рецептори към алвеолите, крайните разклонения на бронхиолите, бронхите, където става газовия обмен. И вие представете си, като ти порази тия клетки, човек се задушава. Спира. Те се напърват с възпалителна течност и хората загиват. Това е, зависи от дозата на влезлия вирус. Все пак не всички имат тая тежка картина. Смъртността е 2 на 100. Докато тежки остро-респираторен синдром беше 10 на 100. Обаче, разликата е, че за разлика от тежки остро-респираторен синдром, когато хората с карантинни мерки ограничиха заболяването и нямаше такова безумно разпространение. Вие представите ли, за нула време достигна в Китай, в зоната на огнището, близо 50 хиляди. Това е един кошмар. Те са гъсто населена държава, знаете. Там населението е многобройно. В този град все пак е стартирало. Счита се, че както и някои други заболявания, като ебола, както тежки остро-респираторен синдром, заразата се е дошла от прилепи. От прилепи. Тези прилепи в случая с това заболяване са заразили едни любими за ястие животни. На китайците имате предвид. За китайците. Да. Панголини. Панголини, това е един люспес. Виждам го на екрана в момента, да? Да. И този панголин, вече в него вирус е претърпял съответните модификации и става вече заразен за хората. Той става човеколюбив. И хората се заразяват един от друг. Това се случва, това е постоянното, което става в Китай, в град Ухан, но и в Европа вече, в Германия има заразен човек от човек. Е, това е опасността, защото хората до сега казваха, да, ние тук сме далеч от Китай, тези мерки, които правителството там взе, бяха наистина драстични, впечатляващи целия свят, веднага сложиха карантина, спряха полети, заводи, производство, училища, почнаха да строят болници за една-две седмици, но така или иначе заразата излезе извън Китай и сега се разпространи в целия свят. От тук насетне какво може да се направи? Ами вижте сега, единственият начин да се спре болестта е да се следва тая за сега железна линия, която китайци демонстрират, която даже американците казват, че те не могат да си позволят такова ниво. Не биха организирали. Китай организира, направи едно чудо. Но все пак вирусът се разпространи в много страни, над 30-40 страни. И в Югоизточна Азия има поразени много силно хора, в Филипините, и по-малко, но главно в Тайланд, в Сингапур, Република Корея, в Япония, Малайзия. И има първите смъртни случаи, един в Сингапур и един в Филипините. В Европа положението изглежда по-добре. Това всичко е свързано с транспорта. Взети са всички мерки за ограничаване, карантиниране. И независимо от това, в Германия вече има 14 случая. При това хора заразени един от друг има. Има 11 във Франция, 8 в Обединеното кралство, според данни от тази сутрин. Добре, тогава Италия, как да кажем, нали,
Имаме ли, след като ви изброявате вече доста, те не са много, но все пак ние доскоро мислихме, че само в Азия ще си остане тази опасна епидемия. Имаме ли необходимата апаратура, може би и препарати, да установим заболял от коронавирус в България? Разбрах, че вече е осигурен съответния, както казва, диагностичен тест, така наречения кит, комплекс. И той е на разположение в нашата лаборатория по респираторни вируси в Центъра по заразни болести. Има 4 много добри коронавируса, които причиняват респираторни инфекции, но 0,1-0,15% заболеваемостта, така че едва ли в България е правена и диагностика. Има един вирус 229E. Коронавирус, който причинява фини, леко протичащи гърлобол, кашлица, такъв тип заболявания. Без особен проблем, но в сравнение с други респираторни инфекции, не говорим за грипа, но парагрипни инфекции, респираторно-синцитиална инфекция, аденовируси, риновируси, е без проблеми. България е взела мерки, контролира полетите, контролира пристанищата, но не може да се контролират сухоземните граници. Там вероятността са към 20-25%. От преминаващите. Да, както казвате вие, някой може да мине не с самолета, да пътува от Европа с автомобил, с автобус. Точно така, да. те са опасни. Сега другата голяма опасност, която сега, тя е новост, че инкубационният период не бил от 2 до 14 дни, е бил до 28 дни. Това е нещо, което е изненадващо. То се появи от тази сутрин. Изобщо не се знаеш. Това е цял месец. Това е цял 4 седмици. Това е един кошмар. Значи той е минал границата, минал е даже този период 2 седмици, а изведнъж известно време се разболява и заразява други. А как се предава заразата? Заразата се предава чрез пръски и чрез контакт, чрез дишане. Затова маските, измиване на ръцете старателно, това е задължение. И разбира се, карантина на заболядите. У нас има една много добра болница, малка инфекционна болница при военните, Военно-медицинската академия. Има и други бази, които са подготвени, но не при такива условия. А имаме ли достатъчно специалисти? Имаме специалисти в тази област. Имаме, разбира се. Няма нещо особено. Както виждате, в Китай даже загина един от хората им, който е помагал за установяване на тези вируси и доказването им и организиране на борбата с тях. Почина един, за който страда не само китайския народ, но страда и цялото медицинско съсловие. Очевидно, това заболяване ще има последствия по-нататък, какви мерки ще се вземат с тези огнища на инфекции, каквито са ебола и ето тези заболявания. Е, той е генералният директор на Световната здравна организация Тедрос Габриесус, който каза вчера или ония ден, не си спомням, светът трябва да се събуди и да смята този вирус за обществен враг номер едно. Това е факт. Сега в момента това е. Сега дали трябва да се плашим от този процент, който го съобщава 60%, това е крайност, разбира се. Надяваме се, че е вярно това, че има малко забавене темпа на увеличаване броя на едно денонощие. На заболелите. На заболелите. Това е един добър признак. Освен това, че 4-5 пъти повече са оздравелите от заболелите. А как може да се преодолее тази болест? След малко ще ви питам за ваксина, кога и как може да се направи. Хората трябва да имат по-висока имунна защита? Или... Тя сигурно играе роля, имунната защита. Зависи и дозата, която са погълнали. Значи, това е индивидуално при всеки човек, но така или иначе по-масивната доза дава по-тежки поражения, по-дълбоки поражения. Грипа, например, има рецептори, но не така дълбоко. Птичия грип имаше, но там нямаше предаване от човек на човек. Но общо взето, зависимост от дозата погълната вдишена вирус и от имунната система е индивидуално на човека. И тия хора, които лежат в двете болници в Ухан по 1200 души, те са в различна степен на заболяването и ги лекуват как?
Би те не могат да бъдат, няма средство, няма лекарство. С имуностимулатори, сигурно, може би. Сигурно прилагат имуностимулатори, но тъй като тези поражения се свързват и с активиране на бактериалната флора, сигурно дават и антибиотици. Опитват се с химиотерапевтици противовирусни, но аз до сега чух, че при експериментални условия доказан само един препарат, барицитиниб се казва, англичани са го установили, Петър Ричардсон, Айван Грифин и други. Сега, колко време е нужно, за да влезе в клиниката, не се знае. Добре, а другото... Затова единственият подход е създаване на ваксина или на хиперимунни им антисеруми. С тях може да забора. Ако вземеш такъв серум, да бъде излекуван човек. Това е сигурно. Аз точно това исках да насочим разговора към този отговор, защото човечеството обикновено, когато бъде покусено от такава, не цялото човечество, да кажем, бъде застрашено от такава голяма епидемия, казва, добре, кога може да се открие някаква ваксина? Как учените могат да реагират сега, на тази болест? Тежки остър респираторен синдром, който вируса причинител, това е 2002-2004 година, сегашният вирус се чита, че съдържал генетично 75-80% от генома на тежки остър респираторен синдром. С него не можеха да създадат антивирусно средство, не можеха да направят ваксина, а само с карантинни мерки го ограничиха. Накрая една фирма разви супер хиперимунен серум, подсвектно вече заболяването беше свършило. Сигурно сега се опитват да създават такива серуми, защото такъв серум би предотвратил смъртта, ако се инжектира. Но как да стане? Затова е нужно опит и време. Ваксината, чухме, че вече е направена една ваксина в Англия. Ваксини се работят в няколко страни. Австралия, Русия, Съединените щати, Китай, разбира се. Но в Англия е била постигната ваксина, която се изпитвала на животни, но на хора поне трябва няколко месеца. Ето тук, като се появи такава опасна болест, множеството хора казват, има ли ваксина, но дори да има такава у нас... Няма ваксина. Не, аз говоря вече по-общо, не е специално коронавируса, а за да кажем грипните вируси, които са ежедневни. Само, че вируси, дори да има такива ваксини, а то има, нашите българските граждани, мисля, че само 2% ги използват. Да, до 4 сега казват, стигнали до 4%. При това даже след 60 годишна възраст са безплатни. Това е едно... Това е българина, не вяра мисли, че ваксините вредят по някакъв начин. Това е абсурд, разнасят всеки слухове. Ето един от слуховете, искам вие да го опровергаете, че се появиха съмнения, че в том със световната конспирация, че коронавирусът бил измислен, изнамерен в секретни военни лаборатории и после по някакъв начин бил изпуснат навън. Това е един абсурд. Това не се е случило и не може да се случи. Природата не може да излъжиш. Защо да не може да се случи, примерно? Не може да се случи това нещо. Да се композира такъв враг, това е според това, което знаеме в природата, това не е могло, не може да стане. Дори за гриповете се говореше в едни години, че били дошли. Има концепция, че били дошли от космоса грипните вируси. Просто проучванията показват съвсем друго нещо. Благодаря ви за този разговор, че успокоихте с вашето експертно мнение. Доста хора взимат се мерки. Действително, все пак за сега нямаме науката няма решение за това, но се взимат мерки с карантина и надяваме се в следващите месеци да спрем да казваме такива данни за заразени и починали хора от коронавируса. Академик Ангел Гълбов, гост във втората част на днешното издание на темите по тази злободневна новина, която ни тревожи през последния месец. Така завършваме. Бъдете здрави от нас. Дочуване и довиждане до утре.